Помолих се на Господа и Той ме чу, от всички мои страхове ме избави, и да възхвалим заедно името Му. Величайте Господа заедно с мене и да възхвалим заедно името Му. Очите на Господа бъдят над праведните и ушите Му слушат техните вопли. Ангелът на Господа закриля тези, които благоговеят пред Него и ги избавя. Ето безпомощният викна и Господ чу и го спаси от всичките му неволи. Обърнете поглед към Него и ще засияете от радост и лицата ви няма да се посрамят. Праведните викат и Господ ги чува и ги избавя от всичките им скърби. Бягайте да се спасим! Слава на Бога! Бягайте да се спасим! Мечка, бягайте по-бързо! Слава на Бога! Ангелът ни спаси!